30 години след като напуска по принуда България, професор Несрин Йозюрен е успешен учен и ръководител на катедрата по генетика и молекулярна биология на Босфорския университет. Заедно със свои колеги разработват така наречената протеинова ваксина срещу COVID-19. Това е патентирана нова технология. Ние ще използваме един протеин от човешкия геном, ASC, и този протеин има възможност да прави микросфери в човешките клетки. Протеинът играе ключова роля при борбата на организма с вируси. Учените обаче забелязват и друга негова функция. Оказва се, че той може да бъде много добър носител на антиген в тялото. Когато ние дадем микросферите с парченство на коронавирус, нашата имунна система ще я запознае като враг. Нашата имунна система ще направи антитела. Професор Йозюрен смята, че протеиновата ваксина ще бъде много по-безопасна от останалите препарати. Ние мислим, че е по-безопасна, защото няма аденовирус. Те използват в AstraZeneca и защото е наш протеин от имунната система. Днес професор Йозюрен е покорила научните среди в Турция. Зад успеха й обаче се крие труден и изпълнен с препятствия живот. Като тинейджър е отличничка в училището си в Силистра, но възродителният процес преобръща живота й. Несъгласна с промяната на имената на турците в България, иска да създаде протестна организация. Идеята й така и не се реализира, но води до своите последствия. Ние бяхме поканени в МВР Силистра, но аз казах, че не мога да приема нещата, които са станали. И след това аз бях изгонена от всички училища. И след това отидах на село. Не беше ясно какво ще стане с нас. На село професор Йозюрен бере тютюн. Ние си мислихме, че няма много бъдеще за нас в България. Заради липсата на перспектива през 89-та година заедно с родителите си заминава за Виена, а оттам и в Истанбул. Завършва Босфорския университет и след това учи в Съединените щати. Спомня си за България с добро и въпреки трудностите смята, че възродителният процес й е дал шанс за нов живот.